Ще стои, къде е било зида. Тук надясно, под скалата иде. Там. Това е било извор. Има вход, бе. Оттам виж има вход. Надолу. Пещера джопима. Скачам? Да. Добре, айде. Също така, според YouTube статистиката, само малък процент от хората, които гледат видеоклиповете ми, действително са абонирани. Така че, ако в крайна сметка ви хареса видеото, моля абонирайте се. Безплатно е и винаги можете да си промените мнението по-късно. YouTube понякога бъгва и ви отписва. Така че ако мислите, че сте се абонирали вече, моля не забравяйте да проверите дали все още сте. Приятно гледане! В момента се върнахме на Елда за Тапия. След нашите снимки. Гледам тук много яко са въртяли. След като показах кадри от мястото. Огън са палили. Веднага вървят след мене. Има ли щити? Днеска ще проверим как стоят работите. Елта с Табия. Тя е една от най-големите табии на Шуменския гарнизон. Оператора обърка пътеката. На оператора. Сега. Тук е имало крепост, която е била съборена. Ще направим някои уточнения за семейството. Тук горе имало крепостни стени. Тук виж, тук е имало зид. Още стои къде е било зида. Явно тук просто е между сградите и зида. Скалите са изсечени, за да могат да се построят казарми тук на това място. Но много интересна информация ми попадна, която ще допълня за това място. Долу трябва да има пещера. Трябва там да погледнем. Виж какъв прак има. Значи голяма турска войска, 70 000 идва от Провадия. Водия един паша, който е понтийски грък. Идва до село Кюлевче, правят голяма битка. Там руснаците ги разбиват. През това време хайдути нападат Елда с Табия. Разбиват северния край и завземат част от укреплението. Тогава турците избягват тук нагоре. Има легенда, че някой си войвода, наречен Валкан войвода, е превзел Табията 1828 година. Превзел е Табията и е заграбил златото на Шумла. Защо златото на Шумла е тук? Защото Елда с Табия е била една от най-укрепените табии и когато руските войски 1828 година заобикалят Шумен и се опитват да го превземат, както казах, имало много големи стражения, тук на това място се струпва и злато събрано. Помещението, на което намерихме, ще го видите в един от нашите филми. Ще видите помещение за съкровище, злато за събиране. Това е турска хазна, която този Валкан войвода
е ограбил тук от това място, после нали, го е оставил. Турците после нали, си го възвръщат. Това е легенда, не е потвърдено. Дали този Вълкан войвода всъщност е Вълчан войвода, не мога да кажа. Но на няколко места от моите записи прочетах, че пише Вълкан войвода. Имайте на предвид, че това нещо го потвърдиха и мои абонати, които гледат филмите. Така че сега ще погледнем дали има копано и щети след нашите филми. Като гледам, май си идвали маняри. Дай. Топ оператора. Върви тук надолу да видим, ако имаш късмет, ще намериш пещера надясно. Ето го. Копано и манярско. Докато е тук също. Това са подземия. Обаче имаме и знаци. Какво пише тук? Да. И тук горе има знак. Няма да я коментираме, защото някои чакат само това нещо. Айде топ оператора. Тук надясно, под скалата иди. Там. Да видим. Мисля, че има пещера, но не съм сигурен. Нещо самия дрон беше видял. Да видим. Има ли нещо? Най-малкото трябва да има светилище. Намира се. Имаш ли късмет? Защото това е твое начинание. Топ оператора. На, снимай си го. Аз ще го гледам наоколо. Снимай си го. Значи като гледам изхода на това, разбирам, че това е минерална вода и те извори. Ела ми подадеш да снимам. Първо обаче трябва да се кача. Дай. Искаш да те снимам като падаш ли? Не, просто да ми... А искаш ли да паднеш на меко, да застана под тебе? Това е било извор. Ето самата минерализация там се вижда. Има дупка, влизай, снимай. Изгони кучетата. Дупки много. А тясно. Гледай дали има надписи и такива работи. Абе, те абонатите, ако видят, ще кажат. Тук вънка после видях тук нещо. Тук има ли нещо? Видим се. Видиш нещо, заснимай. Много работи се виждат после. Така е, така е. На много от филмите... Тук аз нищо не виждам. Или първи момент... Тук навътре имаме някаква дупка. Аз не мога да стигна от там. Ще къде? Ще спра малко да го гледам за надписи. Че нищо сме го изпуснали. Телефона ще моля ли?
Знаеш какво бе, там от другата страна, значи има дупка. Тук имаме някакви... Христо, Моля? там дупка няма ли? Има, чакай да огледаме. Май съм минал тук, но какво съм минал нищо. Нищо не съм минал. Има дупка, ама тя се свързва към тези, дето открихме. Добре. И там по-напреди има дупка. Да, бе, точно тези. Да. Ма, не мога да стигнем до там. Добре, остави. Тя е като тази. Така. Там да е основната дупка. Държиш ли ма? Да, давай. Скачам шут. Да. Тук има някакъв надпис. Тук сме го пропуснали май миналия път. Някой ровичкал и е копал там. Какво става? Има ли нещо? Няма ли нещо? Има ли? Един сандък, ама на мен злато не ми трябва. Да. На къде? Тук пише Валкан. Или турците споменали, то с който ги обрал, или Валкан войвода си направил надпис. Защото поначало тук си турската бия. Подписал се. Как ще дойде закрепено, за да си издалка името? Съвременно Той сега, да. Шекет. И някой сега се е възпроизвел на и така ли беше? О, ти не беше така? Той не е ли някой купал там? Ти някой е копал? Да разследваме. Някой ще е ровичкал тук, ама... Някой се е наял с пиле тук. Някой викам тук е ял пиле. Кой ял? Пиле. Пиле. Да? Някой язва. Честно. Или лицица. То там дете е купал, явно е огладнял е. Едно KFC е ударил. Сега. Тук нали? От дрона видях две пещери, които не се виждат нито отгоре, нито отдолу. Едната пещера се вижда, сега ще им да я видим нея, но другата дет не се вижда. Как ще слезем на нея? Не знам. Ами тук е кое има? Големия водопад Извора. Тук е текло надолу. Да. Ето ги двете дупки, подземията еца. И са в подземия. Елдъста бия е свързана с бещи. Всичките тъста бия е свързана с тъста бия горе. После султанта бия. И от другата страна на Дивдядо как беше табията. Не мога да се сетя. Знаеха за мизизите.
Както и де свързани са под земята, като пръстен. Като пръстен и има много път не са изследвани. Тук какво имаме? Тук трябва да има пещера. И там е едната, виж по-напред, там горе. Там е едната. Ама и тук трябва да. Те бяха да не е зад тази скотина. Е така отдолу не се вижда. От дрон се вижда. Да, тук има още две. Трябва да гледа. Но тук нещо са го взимали са камък ли какво? Бързо, лисица. Това е голяма. Къде бе? Бързо, е там нагоре по скалата. Като Ей, че голяма лисица, бе. че не мога да дойда от тези храсти. Мале, каква голяма лисица в пещерата е. Обаче, знаеш ли, че май ще трябва отгоре това да влезем. Да. Тук има една дупка. Дали ще мога да се кача? Тук са виж, като стъпала са правени. Да бе, те са направени, ама моите обувки много са паднали. Аз ще се опитам, айде. Две са. Две пещери имаме там. Лисата избяга, викаш, а? Избяга, обаче тя излезе от там горе. Значи там горе има още една дупка. Тя може и там да живее. Ето, чакай. Виж тук се е катерила, има следи. Да. Ето, гледай. Значи тя се сиса тук. Тя тук живее. Точно при алтаните. Ето следа от рязането на скалите. За да бъде отвесно, тази площадка в древността са били римски бани и табията тук също имала постройки, така затворени казарми. Е тук. Зато са изделани да може, нали, по-голяма площ. Пробвай само, виж първо като стъпи. Трябваше тук една брадва взема. Като сега ще ти хвърля телефона. Ако видиш, се хлъзгаш, остави. Защото краката са отдолу кални и много са пазави, човек. Виждаш ли дупката? Да. На телефона да заснимеш. Интересно, че... Или? Може да ми се качиш някой ми го подариш, така. Така. Ето я. Моите обувки много са пазави, бе. Ти обувки съм знал. Най-вероятно и тук живее. Дълбока ли го? Не. Май. Над тебе. Така. Ами да се опитам да се кача да вляза в нея или? Погледни първо горната дупка. Горната. Малко нагоре се кача. Се кача само. Телефона го сложи в джоба си. Чак. Над тебе няма ли дупка? Над това напред. Над мене не виждам сякаш. Стъпи нагоре. Не, само нещо като светилище или каквото. Гледаме тук, слизай долу. Тук виж. Искаше да се покажеш. Добре. Интересно е сега слизането. Удрям на пауза и ще се видим долу вече. Да. Айде. Към пътя за слизане надолу. Поне съм се качил малко по-отгоре. Гледайте, приятели, какво става. Лисунгера живее. Лисунгера отива долу, краде кокошки, мъкне ги тук и ги яде. Значи в момента сме в пещерата на лисата. Така излиза. Тук имаме на скалата, на вертикална скала, стъпка, приличаща на човешки крак. Защо се я правили? Тук следи отрязане и цепене на скалата имаме пак.
От другата страна пак трябва да има пещера. Да, намираме. Ето. Да, ела от тук. Ох, то смръсния трън. Настъпал съм го, не знае. Значи отгоре се качим пак. Ама не. Дай. Това малко се повърне, не? А? Настъпи го. Давай, не сега ще настъпа. Апа. Ах, как машина през лицето. Има нещо. Абе, трябва да има една пещера тук. Само горе, ме. Само горе гледате. Тук има дупка. Там горе. Дрона ния пещера видя. Значи, лисицата излезе от оттатък. Тук имаме още една. Значи горе има редица пещери. Вече отгоре трябва да. Да, и обаче и тук видях дупка. О! Тук имаме някакво подземие, човек. Ето го. Тук имаме затрупана пещера. И подземие тук имаме. На дупката има скала и някаква дупка на скалата също. Знак. Той обаче много прилича на гробница тук. С големи камъни, напълнено. Има вход, бе. Оттам виж има вход на надолу. Няма как да отида там. Виж как и оттатък има вход. Да. Пътека за тук. Значи тук е имало подземие. Това е комина на подземието. То е ясно над мене, щом има пещери. Тези пещери обаче могат да са свързани с подземието. Давай през тези храсти да се опитаме, или? Освен тук долу да се спусна. Нема. Не, тук. Тук се спусна. И оттам ще излезем през пътека. Аз обаче, защото съм минал, ще минал тук. Там горе гледай. Трябва да има пещера тук. Има едно старо дърво само. Обаче тук гледаш то камънак. Вие какво става? Той всичко е хвърлено отгоре. След като е събарано. Не знам турците ли са събарали крепостта. После е събарано. Но и много яко е събарано. Сега. Май трябва да се връщам. Всичко е заровено тук. Не е проходимо просто. Не. Само лицата си минал тук. Там дупка ли се вижда? Дървото ли е вижда? Процеп има само. Май. Я. Човек. Или аз всичко не ти Да, види. Така. Както ти казах, процеп. Само дете поникнало едно дърво в него. Гледай, природа.
какви дебели корени. Там на къде тръгна? Има ли нещо? Не се опитам да излизам на някъде. Късмет с това. И ето пак къде ме замъкна. Да не съм наложил да се връщам. Ти ще е най-голямата подигравка. Това е било пътека преди 20-30 години. Обаче кое е станало? Абе, там долу ми се вижда нещо като потка каменак скали. От нас пак май има скали големи. Да, имаме пак някакви. Ако искаш да ги проверим, те сме тук на бутани. Ама как ще стигнем? Лежерно. Тук какво имаме? Някаква дъвка. Ба има нещо. А? Сякаш тук е много. Значи тук имаме подземя. Обаче, как ще отидем до там? Има ли нещо? Как да гледа? Да, надолу май приложа. Ага. Май има голяма дупка надолу. Не знаеш, че може да има нещо тук. Нещо скрито цветно. Защото дървото е обгоряло. Грамотевица е отдал. Дървото е правилно. Грамотевицата се привлича от цветни метали. Може да има нещо тук. Имам съмнение за нещо скрито. Но как да погледна там? Значи си ако не видя кой има там, няма да го видя. Къде да не има там? Направо да бъде. Ако се наложи пък да се връща, направо не знам. Ще викаме да нас спасяват с хеликоптери. Тъй. Много се изпълбува. Чакай, аз ще опитам. Ще се поделиш. Що ме е за историята? Не, чакай. Точно, не на по-близко. А така. Ей, те и се снимат клипове. Взимай ми шапката и... То трън е било тук. Има дупка, не я виждам. Има ли? Има голяма дупка. Да идвам, те ли? Ами аз не се тук ще измъкна нагоре. Не съм да се излезе. Там не. Там е с едни остри работи. По-долу ми. Забрави. И... Въобще не ми са парзали отдолу. О. Тук. Добре. А? Пещера с джопима. Стъжни ми се живота. Тук надолу голяма дупка. Оба. Голяма пещера. И как да влезе тук? Ко да се омъкнем ли? Голяма е, но где да влезе? Еми и тук отдолу май. Тъй. От ей тук и към май са мина някъде. Отдолу. Те животни са минали, има животинска пътечка. Има май там надолу пещера, обаче и тук.
И там ли има? Също не мога да видя от тук. Голяма пещера. Я да засна. Я, на. Голяма пещера вътре. И там има? А? Виж, виж. Голяма буква О на скалата. Значи огромен надпис, който е стоял тук. Ей, човек, голяма пещера, бе. Ни тук, ако не влезем. Ще успеем ли? Ако се влиза, аз влизам. Не бе, ние ще влизам, ама пак фенера не е у мене. Голяма прибавка. През какви тръни минах, за да вляза тук. Не е истина. Дона да се изтрувало. Ами, има пещера навътре, обаче има и лайна на животни. Най-много се сблъскам с някой язовец или лисица. Значи... О! Нещо голямо тук има. Това е водата от водопада. Е направила. Това явно е вход към подземята. Ама тук трябва някой дребен да влезе. Аз май няма да вляза нататък. Може да се влезе, ама трябва екипировка. За лятото трябва тук. Ще се върнем на лятото. Защо нещо? Аз сами се увери. Плитка е. Приключваме. Там Нищо, запушено. запушим се. Сега тук отдолу е пещера. Пещерата. Обаче ще отпреди е сечено его е. Така. И тук е имало вход. Тук е имало вход надолу. Останала е малка дупка. Ето я. Като комин. Защото по един опис казаха, че от този комин са вадени пари. На кой, кога, дали е вярно, не се знае. Ето е другата пещера. Ето е тук другата пещера, май. Да, сляза да я видя, а? Ето е тук се слиза. Внимателно. Не е пещера. Не, Някакво като светилище.